Аз съм Zeus 224, това е Стефан Кинг от неговата серия. Днес ще играе с мен. И както помните в миналия епизод, пак го ударих, намерихме Айрон и направихме си Енвил. Прибрахме си кокошка, която Стефан уби. Случайно! Добре, не се сърдя. И както виждам това зомби, искам аз да го убия. И както гледам, може аз ще бъда отстрани и ще гледам. Да. Или ще бъда до тебе. И чакам с него на брега да Да, бе, знам. Той ще почне да гори и аз само ще го ударя. Бум, бум. Запали ма! Чакай. Запали ма, Влизай. Аз ще го ударя. Запали ма. Експито ми взе ли го? Не. Не, взе половината, пък аз другата половина. Както и гадното зомбенци, значи. Важното е, че се очисти. Да. Важното е, че... Скелетон! Къде? Къде искам да ги убия? Не, всъщност един. Ела след мене. Мали яко ма застреляш и ще еба майка ти грозно. Ти го да сейва е. И пая! Спайдър, да! Уби го! Умри! Влез към мене по... Аз искам да го убия. Умри, тъп скелет. Дай да те видим сега под водата, дали ще ме оцелиш. Не, може да се задушиш. Няма да се задуша, защото... Да, уби го! Спайдъра? Чакай, уби ти спайдър, аз тук да взема работи. Кока ли най-накрая? Къде спайдър? Бати. То съм сочи към тебе. Ти към мене ли ще се насочваш? Не. С мен ли ще си играеш? Значи как съм... Готово, убих го. Не съм втори левел. Я видя пайжната, взех ли я? Две пайжина. Падна ми. Може да направиш водица. Да. Ще направя водица да ловим риба. Знаеш, че ми се падна... Като ловя риба ми се падна енчантната книга Sharkness 5. То е за... Острота 5. За мечове и за... брадва. Да. Дай да си направя въдица. Ще си направя въдица. Пръчки имаш ли? Да. Бум. Дай пръчки. Две пръчки или колко? Това е често. Добре. Я показвам въдица. У мене са. Три пръчки ми трябва. Ето. Аз имам дървото ич. Нямаше нужда, ама къде. Въдица. Да. Отивам да ловя. Да. Ще ловя тебе. Стой на място. Стой. Да, мога не искаш. Ай, бе. Къде е корда? Аз чуя къде е кордата. Пък тя беше минала през тебе. Готови да ловим? Бум. Съм малко заед. Пък аз ще ловя. Аз ще ловя като баба и дядо. Няма какво да ям. Последния си чоркал ще си изпика пиле на грил. Айде бе. Готово. Нямам, ще си сложил и ти пиле. Ще ще кошна бе. Да ще видиш какво правя. Аз съм... Готово. XP! Скачай във водата за XP. XP от паяка. Не съм го взел. Аз го видях. И аз го видях. И го взех. Ей ти пиле. Изпечено ли? Да. Добре, благодаря. Бързо. Що? Пресваш огъня. Да направя готвено порки. Ма сега как се качвам? Добре. Ма взема на порки. Да бе. Ето. Не. Стоя с някаква кула, откъдето да ловя. С всяко. Нямам повече чорка. Какво беше? Фиш! То не е фиш. Фиш.
Иде? Имаш Фанах изпечена риба. Как бе? Добре. Го вие като старите хора. Като дъчите. Видях още експи, ама няма да се хвърлям на големо. Да се чуя какво да бия. Или порки, или да гледам как не ловиш. Не е. За малко Какво да беше? хвана. Не знам. Дойде нещо. Енчантното ли беше? Не. Не знаеш, че се появява само някаква такива облачета. Балончета. Аз виждам още експи. Аз го видях, где ти викам, че няма да се хвърлям да го вземем. Ес, риба. Значи риба да ядеш. Ема Дръж. там. Сега малко. Една риба имам, бе. Дръж. Хвърлям тя. Може да го направя стълба. Напрей. Къде са пръчките, които ти дадох? Пръчки ли? Стикс. Ти ми дай 3. И аз ги изхабих за въдите. Дах ти 18. Какво фанах още една такава риба? Да. Не ги 15. Дръж. Не съм там. Добре, ама ти ги хвърлям. Време и за нощ. Трябва да се прибирам. Копа, аз ще трепя. Ще трепя за XP. Нямам такива. Както иде. Аз ще направя утре още. Ама аз ще лягам, да знаеш. Не мога да спиш без мен. Знам. Ти казвам, че ще лягам. Ма аз за последния път ще опитам да хвана нещо и идвам да спя. Ти на колко... Не, ти пак не си върна. Не имам 6 стълба. Хайде, по-бързо. Иди нещо? Хванах го! Какво? Риба, обикновена. Хайде, аз лягам. Идвам, чакай! Ида, чупя си идове. Ида. Отвори се врата. И не се отваряте. Пред вашия господар вие не се отваряте. Легна ли? Да. Ах ти песи! Аз те харесвам. Ма не харесвам зомбитата сутрин. Искам да го бим. Две! Едното за тебе, едното за мене. Кое? Зомбита. Зомби. Мрия! Убих едното? Аз другото. И май ми взе... не. Да, взех ти ръстам флеша. Не, аз не густа. Аз нямам такива. Маша го ям. Като се отрувиш. Аз съм виновен. Не се отрових. Ще ловим ли? Да, ма нямам въдите. Ама върих напред. Де да намеря спидер. Амчи. Чай, Де съм? Не, аз минавам покрай тя. Ей, аз нищо не виждам сега. Няма. Не мога да видя дали ще клъвне. Няма. нещо. Никога. Ами аз ще седя отстрани. Ще лъжа каркуй. Аз съм много стълби направя. Да. То дава по 3. Yes! Обикновена риба. Yes, обикновена риба. Чек се едно се лови на това. Знаеш, че ми се падна веднъж енчантната Да. диамантен честплейт и Чет какво? честплейт. И... Да, и един енчантнат Брейнкинг 5 и какво беше другото? И Sharkness 6, Sharkness 4. На какво? Меч. Диамантен. И един кожен честплейт, ама пак енчантнат. И четвърта обикновена риба, Трябва изтиране. много трябва да се начатни малко. Кое? Няма емералд. Въдицата ли? Да. И ще ми се парат много яки работи. Мъничко поне. Ти пак къде са къде? На дървото. Да видя тая риба каква е. Не е била. Не е била такава, не е била опечена, да ти викам. Що го махнах? Аз слизам. Ти, ловя си аси. И сега си. И? Кокъл! Yes, бон! Yes, направих си бон. Намери си. Вижте! Здрасти! То спа къде се качи. Ще Тъй че имам стълба. направя болнове. Колко? 3 болна ще направя. Какво имаш предвид? Бон мил. За? Бон мил. Ето това.
Ма какво прави? Ами, кара да растат по-бързо. Тъй ли? Да. Сериозно ли е? Да бе, виж, ето, сега. Покажи ми. Гледай се, чакай малко, да сложа сида. Гледай се, имам още едно. Гледай се, гледаш ли? Да. На покрива ли гледаш? Къде гледаш? Не, тук съм добре, виж. Бум. Тук машина пръчка е! Зато исках кокъл. Ти видя ли ма овцо? Бата! Чека, чай малко. Аз ще се запазя един бонд мил. Как не се качвам върху тази грозната мазна овца? Ще си запазя един бонд мил. Да си имам. Колко... Един кокъл прави 3 бонд мила. Къде ти е житото, че ми трябва? В мене имам 2 жито. Ами... Другото, че го дадох, мисля. Ама аз за нищо не го използвах. Ела тук. Ето го. Фърлям ти го. Фърлям ти моето. Ей тук. Това е малко. През стълбиче там. Тъча! Аз имам да ям риби. Чакай да ям малко. Неопечени. Взели ги? След като ги изял, да. Тъй, сега ли трябва само захар? Да. Аз имам само едно. Трябва ни едно такова само. На захар, да. И ще направим кейк. Как е? Аз искам да ми се появи такова. Сега и да е сутрин, ако се появи някой зомби, няма да почне да гори, защото има дъжд. Не, също започва. Но по друг начин. Иди нещо. Хванах пак същата риба. Червена само, че. Аз ще я ям. Аз съм гладен, ще умра скоро време. Папа и рибки. Или там кото имаш. Не, ще папам праси и пили. Направих си въдица, сега ще ловим. Аз нямам. Били. Знаеш, какво ми трябва на мен? Само спайдернет. Да бе, един спайдер ще И още малко стикс. Като казах стикс, трябва да правим ограда за дърта кокошка. Да. Чакай сега. Айде, падни ми се нещо. Искам да почна да... Искам да клъвни нещо. Сега, ако някой зомби ми се появи, отзади има бутни. То няма как, ти не се катират. Да. Обаче на мен малко ма бутни, ще не има майката. Или значи, че Ай, стига бе, много ми е скучно тук. Къде е първото небе? Сега, ако фана нещо, ще е последното, защото... Иди нещо. Много завой. Отровна риба. Как? Отровна риба. Тази дето се надува. Да. Надута ми. Тази за отвара. За каква? За дишане под вода. Яко, ще си направим от това. Чак толкова хубаво. Да, ама. Майка ти. Изкара ли те? Не, изкара ми дървото. Кейк, значи, трябва ни само едно захар. Прибиря у моя чест, където е... Значи има 3 кофи тук, едно яйце, 3 такива, една захар и още една захар да намерим. И аз пък не мога да спя. Аз ще си папам рибките. Ама първо ще ги опека. Как аз тук ще сложа ограда. Пък да имаш някакъв кол или чаркол. Не, свърших последния колко свърших вчера. Да. Че аз нямам друго за кол. Тъй. Готово. Сега тук мога да привлечеш някоя коко. Кокош. Ще ти взема едното дърво, което чай, тук ще оставя. Къде ти едното дърво, дето чай имаш? малко, Манис, защото може да ударя. Ей ти дърво. Мерси, се ти пускам. Просто му остана, де. Ама ще легна. Деде. Знаеш какво съм гледал? Виж. Излизай! Ами хора, мисля това да беше за този епизод. Дано да ви е харесал. Ако сте някой нов, да се абонирате за канала ми. Да харесате видеото. И това беше от нас. Скоро ще направим и 7-ми епизод, който може би ще е Don't плюс лайк. Ти значи, че ще е лайк. Чао!